Тази година, за разлика от миналата, има много череши, но са по-дребни. След поройните дъждове, много дървета изсъхнали, оплакват се производителите. Лиляна Димитрова за първи ден изкарва реколта от черешовата си градина край крепост. За първи ден и колко съм продала? 6 кг. Клиентите предпочитат най-вече хрущялката, която е по 5 лева за килограм. Търсенето обаче е слабо. Значи от 15 години насам отсъствам от държавата и за първия път си купувам череши. Еми, като сравните с другия стандарт, нали, мисля, че цената е добра. Тези хора също трябва да ядат. И за мен цената е добра, но за мен, защото навън работя. Нали? Те навън работите. Не, в Италия? Не. В Италия работи. А там може ли да ни кажете каква е цената на черешите, ако има? Да, 6 евро и 50 цента. А може ли да направите едно сравнение между черешите, които се продават там и тези, които си купувате тук от крепост? Тук в България е всичко най-хубаво. По-малките производители признават, че трудно намират пазар на едро, а плащат по 50 стотинки на килограм за бране. Трудно е много, защото няма борса. Няма издружение тук при нас на черешарите. Няма износ, няма нищо. Като почнат масовото зрение, изкупуват на 80 стотинки, 90 стотинки и те отиват. 3 стотинки рядко могат ти остане от масовото бране, като предаваш на камион. Освен череши, търговците предлагат и ягоди от крепост за 5 лева. Има и азиатски, те са значително по-големи от останалите. Едната тежи средно по 30 грама.